Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли на поредния епизод на предаването Супержените. Както виждате, аз вече съм в празнично коледно настроение и днес съм поканила един много интересен гост и темата на днешното ни предаване ще е свързано с депресиите. Как да се избавим от депресията? Въпреки че наближават празници, има много хора, които изпадат в депресия по време на коледните, новогодишните и други празници. Надявам се с това предаване не да ви натъжим, а да ви разведрим и да ви покажем, че има начин как да излезем от депресията и да се чувстваме по-добре, да сме по-щастливи и да се стремим да постигнем нашите цели и желания. Аз направо ще се обърна сега към нашия гост. Ще му кажа добре дошъл, Орлине. Здравей, Селиха. Здрасти. Ти си човек, който се занимаваш с психотерапия и терапевтираш реално, имаш си клиенти, така да кажем. И бих искала да те попитам, какво е всъщност депресията? Каква е същността на депресията? Какво означава? Има хора, които казват, аз съм в депресия, депресиран съм. Нищо не ми се прави, с нищо не ми се занимава и на мен ми се е случило, но искам да те питам като теб, като специалист. Клиничната депресия, е? Като термин в психиатрията, такава каквато е дефинирана в МКБ и в DSM, Major Depression, да. Тя трябва да си бил поне 6 месеца в нея, за да се класифицира като такава. Да. Като цяло е доста рядко състояние по моят опит. Да. Тази клиничната депресия. Тази клиничната, да. Ендогенно състояние, в което има и хормони намесени, биохимия намесена. Да. Това състояние е доста рядко. При него човек няма мотивация дори да диша като цяло. И е трудно състояние. Но какво се има предвид най-често под депресия, като се говори популярно? Да. И това, което аз наблюдавам най-вече в практиката си е, че депресията е една нерешена тревожност. Тревожност, която е трупана, но не е виждана, нямало е адекватни механизми на справяне, coping strategies, нямало е механизми, по които тя да бъде видяна тревожността и преодоляна. И минава се една граница и тревожността прераства в депресиране. Може да е тревожно депресиране или дълбоко, по-дълбоко депресиране, но като цяло депресията тук е една защита от тревожността. Самата ни биология, казано метафорично, има нещо като бушон, нещо като реле. Когато клик-клик, когато дълго време поддържаме високо ниво на тревожно напрежение, самият мозък влиза в депресията, защото тя е тъга. Тя е потиснато състояние на тъжно, потиснато ми е, но в това тъжно и немотивирано, потиснато състояние няма и много тревожност. Опа, депресирах се. В това тъжно и потиснато състояние няма и много тревожност. То няма нищо реално там, нищо не ти се прави. Има дупка, има бездна, има липса на мотивация. Има липса на желание, има потискане на либидото, има потискане на мисловните функции, на паметта дори. Депресия сега има депресия от спектъра на невротичността. Тя се решава много по-лесно и когато се стигне до обичайната тревожност, това вече е добър признак. Тоест, да, човека се вади от депресираността, но става странно как по-тревожен и по-нервен. Да. Това както е бил добър депресиран, признак. Както е бил депресиран, изведнъж почва да се е тревожи. Като да поработи нещо върху себе си, да, върху механизмите си и като се стигне до обикновената тревожност, да. Тук вече прогнозата е добра за справяне. Има обаче и депресия, която е от спектъра на психозите. В нея има налудности, има изкривяване на реалността. Иллюзии много имаш. Силно. Делюжънс. Има налудно мислене, понякога дори халюцинации. Но не говорим за нея. Тя се лекува с медикаменти. Да. Тази.
Орлине, ако... Психотичната депресия. Сега така, като ми каза, ако подредим така емоционалните състояния от долу до горе, да кажем, и горе е някаква ефория и ти си, нали, се носи на някакви наркотици, ти говориш, да кажем, за биполярно състояние. Не, не, да, идеята ми е следната, че ако подредим емоционалните състояния от долу до горе, най-долу, да, най-долу можем да сложим депресията, нали така, най-долу. Аз го виждам най-долу страха в основата на всяка друга емоция. По моят опит, по моите наблюдения... А депресия, мъката къде е, нали, тази депресия? Депресията, мъката е там някъде, около страха, някъде е там долу е. Но базата е пак страха, той е като ядка, но е потисната, свите вътре. Но пак е от страха, той е най-базисната емоция. Аз така ги виждам нещата. Някога, в началото, като сме тревожни, започваме да се дразниме. Да. Защото в себе си не виждаме някакви неща, виждаме ги в света и не дразни колежката, дразни ни шефа, дразни ни парламента, дразни ни таксиджията, дразни ни този, дразни ни нас. Което говори, какво казва Юнг. Дразни ни в света и в другите това, което в себе си не го виждаме в нашите сенки. Да. И ако продължаваме да не го виждаме и да се дразним, забележи, гняв, болен гняв, почваме да потъваме вече, започва да се дига тревожността. Като цяло ти питаш за емоциите. Така ги виждам. Гняв, под гнева често стои потисната тъга. Често в кабинета, когато в защитена среда разрешим на човека да викне, да изкара навънка неща, да блъска възглавницата, което е психотелесна терапия, като му го разрешим, след извадения гняв се вади плачи тъга, която е била потисната отдолу. Потисната тъга, тя си ходи успоредно с вина. Тъга, вина, лош, не ставам, автоагресия. Тъга, тъжно ми е, нямам любов, тъжно ми е, защото тъга такво е. Там няма любов тъгата, няма интимност, няма взаимност, няма съпричастност, няма единство, няма гуш, няма. Това е тъгата. Вината, тя си ходи успоредно с тъгата. Това е автоагресия. На вината това е емоционалният еквивалент на автоагресията. На мазохизма. И те са си заедно и успоредно. Да. И на най-дълбоко ниво обаче, както съм забелязал, е страхът. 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 Някога е прикрит, някога е потиснат, но е страхът. Страхът, да. Виж колко много неща са намесени в депресията. Добре, сега. Как можем да излезем от депресия? Нали, има, мен ми се е случвало така, максимум 2-3 дни ми е депресията, след това, нали, намерила съм начин аз така да изляза, или то от само себе си се случва. Никога не си била, реално. Да. Да. Клинично не съм била, но... Слава Богу. Когато хората влязат така в депресия, те как могат да излязат от депресия? Значи, ако става дума за ендогенното състояние, което е причинено от биохимия, се пият хапчета. Да. Антидепресанти... и тук няма лошо да се пият. Но пак казвам, това са много редки състояния. Някога имаме промени в щитовидната жлеза, нагоре-надолу, Хашимото, хипертиреоидизъм, хормоните, това чисто биологично често депресира. Да. Да. Някога чисто мозъчната химия е променена и наистина липсва серотонин. Липсва, да. Но това е рядко. Да. Да кажем за масовата, така, масовата депресия. Популярният термин депресирането, по-скоро популярното говорене за депресия. Да. Как може да се избавим? Има механични методи, които са важни. Да. И ще ги спомена, те са важни, но да минем през съзнателните методи, защото без тях всичко друго е неработещо или работещо за малко и пак се срива обратно. Съзнателните методи, това са да се осъзнае какво става вътре, какъв характер имам, какви маски слагам, как действам, какво ми е нефункционално в живота, какви травми имам, които ме мъчат отвътре, причиняват ми страхове, причиняват ми тревожност. И тази тревожност, ако не я решавам, ме вкарва в депресирането, което всъщност ме защитава от тревожността. И тук варианти са много. Може човека да е перфекционист и свръх да се старае, да иска да е точно, подредено всичко, ригидност, трябва, точност, контрол. И ако не е, по неговото започва да се срива.
да се депресира. Ако ситуацията не отговаря на неговите свръхвисоки стандарти, лети, започва да се депресира. Може човекът да критикува себе си свръх много, да е жесток към самия себе си. Всъщност тук в депресията това е най-честият механизъм. Автоагресията, която директно вкарва в депресиране. Едно критикуване, а критикарство към самия себе си, нехаресване на самия себе си, едно себеизяждане, колкото и да постигна нехаресване на самия себе си. Автоагресията, която яде като киселина отвътре, разяжда и каквито и външни цели да се постигнат, резултати да се постигнат, няма наяждане този механизъм. Няма задоволяване. То е като да катериш една планина, стигаш до някъде и си казваш, ето там вече изпирам и вече ще бъда доволен от себе си, няма да съм в това нехаресване. Но ето, стига ми, уж беше последния баир, ами то има още. И стигаш и още, и още, и няма спирачка, и няма почивка, и няма харесване, и няма живот в мига, и няма радване на самия процес, и няма радване на облака, на цветето, на съпругата, на кученцето, на мига, на красотата като цяло. Забравя се. Може друг механизъм за депресиране, властността. Ако човек е доминантен, нарцистичен, доста, не говоря за личност, разстройства, за характер. За характер, да. Да. Ако е нарцистичен, ако е по-психопатен, така, в термините на психотерапията, да. И по-властен, но... Иска да контролира. Да, но не успява да задоволи своята властност. Тогава не задоволява да стане по неговото, да е той е властният или налагащо се властен, или съблазняващо, но не успява. Просто ситуацията не му позволява, другите не му позволяват. Това започва да го срива, да го кара да се чувства малък, провален, предаден от света, от хората и започва да се вари това малкото човеченце там зад голямото изсилване да бъде голям и властен. Малкото азче там отдолу, което трепери и го е страх и този страх започва да депресира все повече и все повече. Ми какво да направи? Да го види страха и да го стопи, да го смири, да го преобразува с малко смирение, малко любов. Тук не е ли да пусне контрола? Да пусне контрола, да. Това е стартовото. Да, let go. Каквото стане. Да. Но то това, което става, че като не се контролира, се сблъсква човека със собствения си страх и това не е лека среща. Да. Не е лека, но е най-силната в нашия живот. Както се казва, да победиш другите е да си силен, но да владееш себе си, да имаш мощ. Това е реалната мощ. Това е мисъл на Лао Цзи. И е много силна. Да. Добре. Има и други механизми. Има и други механизми. Има механизъм на едно усещане на самота, изоставяне, една прилепчива личност, един прилепващ човек, който е несамостоен, който му липсва цялостност. Но странно как такъв човек, страхът му най-често се задоволява, винаги се задоволява, защото каквото в нас това става и около нас. Такъв човек висва на врата и просто кара човека до него да избяга. Или пък той самият бяга, за да не бъде изоставен. И това висване на врата и това живеене от позицията на аз залепвам за тебе, но и дигам много летвата защитно, искам още от тебе, защото ми липсва на мене. Е доста критика има и в този механизъм. И този страх от самота по правило бива задоволяван. Дори партньора да остане с нас, защото е зрял, страха си е там. И такъв характер прилепчив, той си ходи с една меланхолия, като цяло още се казва орално меланхоличен или орално хистеричен в психоанализата, такъв характер. Няма център, има едно усещане за детско такова слабо. Има едно бебе вътре, което реве, искам прегръдка, но няма прегръдката. Имам една самота вътрешна, която ме вкарва в депресия. Ако дълго време се чувствам сама и се депресирам. Тук това е механизмът. Да. Какво да правят тези хора, които се чувстват? Тук се стига до това бебе вътре, той е страх от самота и му се дава любов.
външно нарочно се поставят здрави граници, човекът сам си ги поставя на комуникацията, се спира да звъни 369 обаждания на ден и 964 месенджер съобщения. Поставя си здравите граници, което го карат да се ужаси, че остава сам със самия себе си вътре. Да. И по всякакви начини скача до този страх. Външно чрез поставянето на здрави граници и това чуване на не, даване на нета го кара да иде до този страх. Но и вътрешните технологии на молитвата, медитацията, визуализациите, NLP технологиите, да отидеш при това бебе и да го обичаш. И сам да бъдеш майка и баща на самия себе си. Тук е преди всичко да сме мами на себе си, защото този страх произлиза от в етапа от раждането до към една годинка. И тук травмата е изоставяне. Безлюбие и смърт. И това лекуване не е лесно, но е и много ценно. Чрез визуализация, медитация, потъване навътре, даване на тази любов на самия себе си. И се лекува страха. И се заминава. И тогава се стапа и депресирането, което забележи, идва защитно, за да защити от това страха. Сама, няма любов. Потъване меланхолично, в което няма толкова страх, но пък има немотивираност и тъга. Меланхолия, да. Има още по-дълбоки страхове от хвърляне, злоупотреба. От живота е лошо място, хората са лоши, така леко параноидни, шизоидни страхове, в които работата с тях е и с логика, когнитивно, и психотелесно, и пак стигане до тях, и сублимирането им, и преобразуването им до талантите, които такъв човек носи, защото често такъв човек е доста интровертен и наполовина в този свят, наполовина в собствения си свят на идеи, на творчество. Тук творчеството сублимира много този характер, намирането на талантите и изявата, но в такъв характер често има и много автоагресия и като се работи с нея, се преодолява и този дълбокия страх тук от злоупотреба и от хвърляне. Защото като се заяви такъв човек, този страх се вади и започва да се стапа и да се преработва до позитивните си потенциали. Тоест има много начини за стигане, но това е работа на нас, психолозите. И това, което споменах току-що, беше доста сложничко. Аз знам за какво говоря, но за да го обясня, трябва да поговоря, което не е необходимо. Така. По-механичните начини за справяне с депресирането. Спорт. Да. Прави се спорт просто. Нужно е да се прави спорт. Какъв спорт? Такъв какъвто и ни харесва. Не е нужно да е някакво свръхусилие. Просто да е редовно. Може да е просто тичане или плуване или танци или някаква зумба. Нещо, което ни харесва. Вземат се контрастни душове, горещо ден. Това активизира тялото и вади много енергия. Медитира се редовно. Медитира се редовно. В медитацията това, което се получава, че се губи, то е защитният механизъм на стягане на контрол на щрек. И по един много нормален, естествен начин започват да изплуват дълбоките страхове и да се погасяват. Не от самия човек, а от потенциала му, от тази жива тишина, която присъства в медитацията. Молитвата, живата вяра в нещо по-голямо, една разумност на Вселената, Бог, Аллах, Буда, природа, е нещо много силно също така. Както се казва, блажени са вярващите. През любовта, която всъщност е Бог, в нас заживява една естествена нравственост, която регулира нашия живот естествено, безусилно. Ние знаем как да бъдем човеци, има в нашия живот смисъл. Смисъл. Смисълът е една ключова дума. Друга дума за смисъл е логос. Логос, Бог, смисъл. Смисълът се проявява през любовта, през творчеството и е част от любовта и той винаги е творчески смисъл и в него винаги живее една жива вяра.
не вяра в църкви, в попови, в ходжи, в лами и в някакви такива, не. Жива вяра в мъдростта на живота живее в него. Да. Молитва, медитация, пак стигаме до тези методи, но пак казвам, механично работят до някъде. До някъде. Аз съм забелязал, че психотерапията и осъзнаванията, до които се стига в психотерапията за това какво спира в мене потокът на любовта и как да ги премахна тия механизми на болна агресия, механизми на критикуване, на стягане, на нащрек, на потискане, на заобикаляне, тези уж защитни механизми да ги премахна и да стигна до страховете, да ги прегърна и тогава спирам да съм в депресиране, защото няма какво да го причини. Тоест, механичните методи, спорта, дишането, има дишане от йога, йога също, възхищаването на природата, творчеството, даже едни съвсем механични методи, като след душа с хавлията, хубаво търкане на цялото тяло, съживява. Сексът също. Сексуалността. Добрата сексуалност, която се изживява не само като секс, а като интимност, цялостна и на сърдечно ниво. Такава сексуалност, чисто хормонално, но и емоционално и психично, по-ако щеш и духовно. Дава много. Дава много за вадянето от състоянието на тревожност и на депресиране. Супер. Да. Добре. Но пак казвам, всичко това работи само ако това тревожно депресиране е минимално. Ако е по-силно, е необходима съзнателност, която се постига в процес на психотерапия. Да. Да. Супер, чудесно. Аз ти благодаря за това, което сподели. Наистина депресията е нещо, което на повърхността може да изглежда, че за два дни нали, се депресираме, но реално има по-дълбоки причини за това нещо. Да? Разбира се, тук балансът, работа, труд, почивка, приятелите, т.е. баланса в житейските сфери. Работа, творчество, приятелство, грижа за тялото. Добре е да има баланс в тези житейски сфери. Да. Също така, да. Чудесно. Аз сега ще кажа на уважаемите зрители, ще споделя кои са моите методи, които ти ги описа като механични. Но аз ще ги споделя, за да може така да ви дам личен пример. И да банани, черен шоколад съдържат триптофан, който е прекурсор на серотонина. Помага. Да. С черния шоколад само не прекалявайте. Над 75%. Да. Значи, аз когато се чувствам депресирана, наистина нищо не ми се прави. Въпреки, че нищо не ми се прави, по някакъв начин се опитвам да стигна до фитнеса. Това, което каза и Орлин. Фитнесът е страхотно средство за мене. Аз да изляза от депресията. Първо, защото чисто физически извършвам някакви движения. И второ, чисто психически аз се чувствам удовлетворена, че съм направила тренировката си и това малко или много ме кара да се чувствам, че съм постигнала определено нещо и вече не съм, нали, нищо не ми се прави. Ето, виж, аз съм значима, постигнала съм и съм направила нещо. Музика също така. Понякога, когато не се чувствам добре, започвам да слушам по-тъжна музика, по-такава депресивна музика. Слушам известно време, но после пускам някаква музика, която е по-танцувална, по-така горните, високите емоции музика, също така ми помага. Другото нещо, което правя е, понеже аз всеки ден работя и знам, че аз съм единствен човек, който съм отговорен за моя бизнес и работата ми. Знам, че утре сутринта трябва да се събудя. Цели, да. Моля? Цели. Да. Цели. Трябва да се събудя, да се облека, да се приведа в добър вид, сравнително добър вид. И да отида на работа, да мотивирам хората, с които работя, да ги вдъхновя, да разговарям с клиентите. И това е нещо, което сутрин като се събудя, изобщо, в началото изобщо не ми се прави, но след като вече вляза в самия коловоз, в края на деня, вече след толкова много работа, след толкова много динамика,
Аз вече не съм в депресия, със сигурност. Така че, когато си постави това, което точно каза Орлин, поставяте си цели и каквото и да се случва, каквото и да ви е емоционалното състояние, продължавате, следвате си вашите цели и тогава много лесно може да излезете от депресия. Целите, да, но важното е, докато се постигат, да сме фокусирани в процеса на постигане. Да се радваме на всяка стъпка, а не от взиране в далечната цел, да се спъваме тук и сега и това да ни отчаива. Да. И тук нещо много важно за целите. Както се казва, като имаме цели, които идват от дълбочината ни, от любовта, от сърцата ни, от душите ни, самия живот ни дава енергия за постигането им и нагласява нещата така, че да се случват тези цели. Да. Тоест много е важно да имаме цели и постоянно да растем, да не спираме, защото спрем ли, животът започва да ни връща назад. То е като да плуваш малко или да бягаш на пътеката в фитнеса. Спреш ли, веднага те връща назад живота. Връща те назад, да. Нужно е да продължиш, да полагаш някакви усилия. Необходимо е. Но в същото време да са радостни усилия, а не усилия на един невротик, който трябва на всяка цена, защото иначе е лош, не се харесва, или другите са лоши, или власт на всяка цена и така. Както споменах, често един механизъм на депресиране е вината. Това е един глътнат навътре гняв към самия себе си. И един механизъм на справяне е да се изкара навън този гняв. Някои ходят в зала по бойни изкуства. Да, бокс. Кудо. Да. Боен на Кьокушин. Кудо. Бойни изкуства. Да не уточняваме кои. Да. Да се изкара навън тази агресия, да отидем в гората да повикаме или под вода в басейна, където ходим да плуваме, да викаме, никой не ни чува, защото е под вода. Да. Да повикаме, да изкараме навън, да се изкараме навън и в живота да се изкараме по всякакъв начин. Това, което има да се прояви като заряд, като творчество, като себезаявяване. Често това е механизмът на себе потискане и на преглъщане и на автоагресия, на гняв насочен навътре. Като се изкара навън и се стигне до здравото себезаявяване, изчезва. Да. Депресията изчезва. Да. Да, точно. Често е това, но не само, както казах. Не само, да. То е цялост. И в това отношение, аз винаги това, което правя, винаги съм търсила в нещата, които правя, да виждам смисъл. Да виждам, че допринасям за доброто и на другите по някакъв начин. Защото има много хора, които работят работа, която не им харесва, просто за да печелят някакви пари, правят неща, които не им харесва, и тези хора много лесно влизат в депресия, защото те се чувстват незначими. Аз се чувствам супер значима, защото виждам смисъл в това, което правя. Намерете неща, в които виждате смисъл. Намерете неща, с които да бъдете полезни на другите хора, и тогава, повярвайте ми, все по-рядко ще влизате в депресия. Но тук още нещо много важно. Не всеки, за съжаление, в живота знае какво прави в този живот и работи точно това, което наистина му е като мисия и като призвание. Рядко е дори. Да, точно така. Да търси отвънка навътре чрез проба, грешка, но и отвътре чрез тапене на страховете, медитация и те се съединяват малко по малко. Но докато стига до това какво наистина искам в този живот, до тогава обичай това, което правиш. Ако не правиш това, което обичаш все още, обичай това, което правиш. Защото любовта, тя от нас си зависи отвътре навън. Можем да метеме улиците и това да ни носи щастие, ако го правим с любов. Можем да превърнем в молитва и в медитация всяко действие. Можем да миеме чините в някой ресторант и това да ни е молитвата. Да. И аз съм бил в това състояние. Да, ти си мил чиник. Мил съм чиник. Да. Да. Та така. Да. Също така, последно нещо казвам, грижите за себе си, за собственото си тяло. Естествено, не препоръчвам много шопинга, но понякога и той помага. Не казвам да си купувате безсмислени неща, които не ви трябват, но просто една грижа за вас, може и с шопинг. Възможно е с някакви процедури, грижи за тялото. Дори един душ, както казва Орлин, си помага да, особено за момичетата, да си сложат едно червило, да си сложат един грим, да се чувстват по-добре, по-красиви. Тези празници, които идват, е супер чудесно, невероятен начин да излезете от депресия.
Това са моите методи. Орлине, ти искаш ли? Четенето на добри книги също така. Да. Книгите са сигурност. Смислени книги, не романчета, бузички. Добри книги, които съдържат смисъл, дълбочина, в които се изисква да положим малко усилия, за да преработиме графемите в тази книга, в визуалност, в смисъл, в едно съдържание, което ни дава много. Четене на подходящи книги. Абсолютно, да. Добри Аз книги. Това бях го забравила. Четенето на книги също така. Ами, това беше това за този път. Едно кратко предаване. В тези топли празнични дни ви пожелаваме да сте със семейството, с близките, да си прекарате хубаво, да се насъжавате на почивните празничните дни. Ние отново скоро ще се включим. А можете да ме намерите мен в Facebook, Сениха Хазим се пиша на кирилица. Орлин можете да го намерите в Google, Орлин Бая като напишете. Ще се радвам да дадете и обратна връзка на относно предаванията. Добавете ме в Facebook, последвайте нашия канал в YouTube и ви пожелаваме хубави топли празници. До скоро! Чао! Благодаря ви! Чао!